А сега отиваме към Мария и Стефан, които продължават по Еньовите стъпки да ни разказват за билките, ако не се лъжа. Точно така, точно така. Продължаваме сега с лечебните свойства на билките. Те са познати още от преди повече от 5000 години в земите на Асирия, Египет, Индия, Китай. А дори в свои трудове информация за използваните тогава билки дава и основателят на медицината, самият Хипократ. Още от древността съществуват сведения за употребата на билки и по българските земи. В труда си изследвания върху растенията Теофаст, наричан бащата на ботаниката, казва, че Тракия е най-богатият на лечебни треви район в тогавашния свят. Само след минути с доктор Атанас Михайлов ще говорим за чудодейното действие на билките, но преди това нека видим един материал, който разкрива малко повече за поверието около Еньов ден и билките по нашите земи. За всяка болка има билка. Това е една от най-старите народни мъдрости, която доказано е изпитана и потвърдена във времето. А днешния ден, 24 юни, е празникът на всички билки, или иначе казано Еньов ден. В различните географски области той носи различни имена. Така че, ако във Великотърновско чуете Иван Билюбер или Драгийка, то не се очудвайте, защото става дума за същия обичай. Празникът съвпада с лятното слънцестоене, затова и много от поверията и обичаите са свързани с пътя на небесното светило и култа към него. Вярва се, че сутринта, когато изгрява слънцето, то играе, а който види това, ще бъде здрав през годината. Изгревът е обвързан и с друга традиция. Той трябва да бъде посрещнат с лице към него, а наблюдателят да поглежда през рамо сянката си. Ако цялата се отразява, човекът ще бъде здрав. Ако е само част, ще боледува. Смята се, че на Еньов ден различните треви и билки имат най-голяма лечебна сила, особено ако са набрани на изгрев слънце. Народното поверие гласи, че набраните за зимата билки трябва да са 77,5 за всички болести и за онази болест без име. Далеч от поверията, билките наистина имат лековити свойства, а продължителната употреба на различни билкови комбинации се използва при лечение на заболявания, за които дори конвенционалната медицина все още няма успех. Основната разлика между природолечението и медикаментите е, че билките трябва да се приемат дългосрочно, а не при спешни ситуации. Всеки един от нас има лесен достъп до растения, които може да си набере сам. Липовият цвят, който може да бъде намерен на почти всяка улица у нас, е богат на селен, който помага при простудни заболявания и грип. Джоджанът предпазва женското здраве, сърцето ни може да бъде по-здраво, ако всеки ден пием чай от магарешки трън. Въобще, примерите за билки, които влияят на различни органи, са десетки, и именно това е причината все повече хора с хронични проблеми да се обръщат към природолечението. И сега ние с Стефан в утрото на Еньов ден обръщаме поглед към силата на природното лечение и билките. Как да се справим с всяка една болешка само с даровете на земята, и можем ли да подобрим общото си здравословно състояние, ако добавим билките в ежедневния си ритъм? При нас вече е доктор Атанас Михайлов, който като специалист по вътрешни болести вече близо 30 години успешно лекува чрез хомеопатия и фитотерапия. Задавайте въпросите си към него на страницата Лято с БНТ във Фейсбук. Казвам на здравейте и добре дошъл на доктор Михайлов. Подценяваме ли лековитите растения на фона на цялата тая медикаментозна палитра днес? Благодаря за поканата на БНТ за този чудесен празник, да акцентираме за тази чудесна възможност за поддържане и подобряване на здравето ни. За подценяването, що се отнася до обществото, не се подценява силата на лечебния подход от природата, в което влиза и билколечението. Но при колегите някак по друг начин стоят нещата. С закриването на клиниката по фитотерапия не ми се говори за тези неща, които не звучат добре на светъл празник. Но, значи, някак е в девета глуха линия научния подход за изучаване и прилагане на билколечението у нас. Но след като има и такъв интерес, това са официални статистически данни за 50-60% за търсене на други подходи. Китайска медицина, която включва, разбира се, фитотерапията, но и оглобождането, хомеопатия, билки. Така че, наистина, както вие правилно казахте, в много случаи
там, където конвенционалната, научната, доказателствена медицина не може да помогне, както виждаме при сегашната ситуация с новия вирус. Но да кажем, да не отиваме към него сега, да не го споменаваме достатъчно са коментирано. Например, инфекциите не се лекуват успешно. Има проблеми с цистити, да. Възпаление на бъбреците. Това го пише още в учебника ни от 1980 година. Защо? Защото прекомерната употреба на антибиотици е предизвикала връщане на еволюиралите бактерии към едни по-стари форми, протопласти или губят се клетъчната обвивка, антибиотиците няма какво да разрушат и така хронифицират уроинфекциите. Тоест, такива инфекции по-добре да се лекуват с билки чрез фитотерапевтични методи, и а не... Добре формулирахте родолечение и пак в този параграф учебника се казва, но тези протопласти или L-форми на бактериите не издържат на осмотичния натиск и големи количества вода могат да ги унищожат, те ще се спукат. А тук, разбира се, веднага едват и наред билките. Аз имаме на просто комбинация от хвощ, грамотрън и хвойна, която доста добре помага на такива изтерзани пациенти. В случая може и по-дълго да се прави. А вярно ли е това, че трябва да се приема дълго време това, което чухме и в видеото? С натрупване, за да имат ефект. За да има ефект. Ами зависи сега, в някои случаи е вярно. Ама пък ако се поставим на това, че астматици, сърдечно болни, хипертоници, страдащи от стенокардия, със сърдечни аритмии, които трябва да вземат тромболитици, предпазващи от образуване на тромби лекарства цял живот, тук няма нищо, което да е по-различно да. От подхода. Сега има и такова нещо. Стана дума за маточината, която е чудесна при дълга употреба през зимата, когато работих в 20-та поликлиника, се оказа, че не са разболя никой от нас от грип. Значи има хубави противовирусни свойства, за което има научни публикации. Следващата година охлабихме темпото, по-малко на маточина носих и имаше някои, които се разболяха. Така че ето ви едно предложение за дълга употреба на маточина. Тя помага при бебешки колики. Това не е случайно, че съм донесъл тези билки. Тук има маточина, мента и риган. Ще продължим този разговор много след малко. Сега трябва да продължим с Александър Гизерева Шани. Ние ще се върнем отново тук. Лято с БНТ, виждате, изписан нашия фейсбук адрес. Включвайте се там, питайте всичко, което ви интересува. Предаването ни е на живо. Ще получите отговор на живо от специалиста ни тук в студио. Връщаме се тук. Доктор Атанас Михайлов е при нас, фитотерапевт. Питайте всичко, което ви интересува. Лято с БНТ е нашата фейсбук страница. Виждаме се Стефан тук на живо, как се трупат и трупат въпросите. Дано да можем да отговорим на всички. С Мария Бойчева ще започнем. Тя ви пита, доктор Михайлов, че маточината е чувала, че не трябва да се използва от хора, които имат заболяване на щитовидната жлеза или по-точно Хашимото. И сега има много твърдения в интернет, насам натам, от ухо на ухо се носят. Сега маточината и дяволската оста са билки, които са популярни и използват при хиперфункция на щитовидната жлеза. Може някой да разсъждава, че след като при хиперфункция тя ни е показана, може и на Хашимото да навреди. Но сега Хашимото може да протича с нормална функция на щитовидната жлеза, ТСХ нормално може да е с хипофункция. Вероятно, някой имал предвид хипофункция на жлезата, но да, при положение, че при тези случаи пациента ще се получава каквото трябва там количество хормон. В никакъв случай маточината не вреди и при автоимунния тиреоидит на щитовидната жлеза, болестта на Хашимото. Но тя има чудесни успокоителни свойства, което не казахме, за вирусните, противовирусните мисли споменахме, за бебешките колики споменах, защото има хубави антиспастични свойства при болезнени състояния, при жените болезнена менструация, например, или по време на бременност, когато има напрежение на маточната мускулатура, тя е също една полезна билка, за да се намали това напрежение. Така че с широк спектър на действие и да осигуря чудесен сън. Тие, които страдат от безсъние, препоръчвам да си направят една хубава порция маточина. Супена лъжица маточина с 200 грама вода за паране, да се изпи топличък чая преди сън, посладен с мед. Които се страхуват от мед диабетици, може да използват фруктоза, примерно, или стевия, някакъв друг посладител, да им е приятно. Следващ въпрос дойде от Александър Дичев току-що. Здравейте, можете ли да дадете съвет за общо укрепване на периферната нервна система?
Е, това е по-специфичен въпрос. Сложно е. Сега се провожда заболяване като диабета, но прочестващи за мероприятия, за което могат да помогнат билките като кръвоочистител, могат да си имат също предвид. Например, такива са глухарчето, което подобрява функциите на черния дроб и бъбрец. До него може да добавим корен от коприва. Прочестват пясъци и бъбреците също е в листата на научно доказаните средства при инфекции, които споменах вече, заедно с пчелния прашет и стиквените семки, да копривата говоря. Така че, евентуално, може да се имат предвид за по-дълга употреба билкови чаеве с корен и глухарче. По-дълга какво имате предвид? По-дълга употреба какво? Примерно 2 месеца, 3 месеца. Например, в немската традиция за поддържане на здравето се препоръчват пролетни курсове, като е време за пролетна умора. Един месец да се вкарат в потреба глухарче на салати или на билков чай. Велимира Василева, бързам да прочета нейния въпрос, защото е доста специфичен. Какви билки да се пият и колко за стопяване на липоматозна структура на паренхима? Значи разбирам за какво става въпрос. Липоми и други отлагане и нежелани. Лененото семе бих препоръчал за системна употреба. Най-добре, най-удобно и с максимална ефективност мляновка фемелачка или ако няма такава да се счука в хаван, се разбърква с кисело мляко, вода или някакъв сок. Примерно една-две супени лъжици дневна употреба. Богато е на омега-3 мастни киселини, като рибите, но има предимство, защото съдържа и бета-гликани. Бета-гликани са вещества, от които разтвора става гъст при варене. Да. За тях е доказан, че имат имуностимулиращо и антираково действие. Съдържат се още в ечемика, овеса, гъбите. Той го споменавам да се фокусира има вниманието. Има много въпроси тъкът към вас. Аз обаче ще ви върна, само ще ви върна към нещо, което наистина така е свързано с днешния ден, Еньов ден. Има ли наистина научно потвърждение, доказателство, което така да доказва, че точно днес набраните билки наистина им се усилва ефект? Сега, точно днес не мога да застана за тази идея, защото, например, корените се берат или на есен, или на пролет, така че не е време да изкопаваме на корени днес. За цъфтящите растения определено да. И като си говорихме с нашата Зара, има идея по това време да бъдат максимално ефективни билките, защото са в фаза на развитие на цъфтеж. Например, маточната, с която започнахме, тя ще ни е гвоздът и значи не сме програми. Ето е тук, в нашата чашка, обръщаме да се видите. Специалистите, следващи растения, физиология на растенията, известно е, че тя е ефективен състав на биологично активни вещества до цъфтежа. После тя си пак ми реши на лимонче, пак си е приятна, но вече не са в такава концентрация на полезните вещества. Например, розите, знаем, маслодайната роза събере сутрин на тъмно преди изгрева, обаче мащерката и лавандулата по-добре да съберат, когато ги напече слънцето. Има такива условности. Освен това, Еньов ден добре. Ама сега в София Еньов ден предни условия климатични, пък в Петрич или Бургас, край морето, други. Така че не трябва да приемаме 100%. Формулата е такава, да, и трябва да се спазва. Но тя служи за ориентир, наистина. Все пак. Добре. Има и такава да връзка с Луния на Волуния. Въпросите на нашите зрители, да, защото наистина са много. Ние ги виждаме как тук непрекъснато пристигат. Имаме въпрос за менопауза, за множествена склероза. Една ваша наша зрителка ви поздравява от Варна. Видях така и нейното изказване. Но дайте сега конкретно за това, което ни питат при менопауза, как могат да се облекчат симптомите. Ами ето сега, значи вече може да се види, че е нацъфтяла червената детелина. Ветеринарните лекари знаят, че тя има хормонорегулиращо действие. Ветеринарните техници се прилага, като се добавя сушена червена детелина, когато предстои заплождане на стадо овце. Червената детелина е също известна и в хуманната практика за намаляване на симптомите на пременструалния синдром, напрежение в гърдите, нервно съдържително бръсъние, съответно топли студени вълни около перименопаузата. Така че чай от нея ще помогне да се чувстват по-добре жените. Да. Примерно 2 супени лъжици червена нашата детелина. Нашата царица маточина има въпрос към нея. Здравейте, маточината подходяща ли е за бремени, пита Марги Славкова. Разбира се, нали казах, че тя намаля повишение тонус на матката. Името маточина произхожда от там.
че сега вече науката да го докаже така или не ли, но може да помогне за коригиране на неправилни позициите на матката, изкривена матка, ретро, антироверзио и така нататък с повишен наклон. Значи маги спокойно да използва маточина. Тук бих предложил и в комбинация с босилек. Това е пък идея, прилагал го е доктор Драгомир Грудев, който тук ведех хомеопатията у нас. Той е гинеколог. От народния опит известно е, че босилека също намаля напрежението на маточната мускулатура. Няма никакви противопоказания, само полза, защото пък босилека е, например, във връзка с белодробните проблеми, също важен. Облегчава кашлицата, имаш такъв сироп в аптеките. Така че и в нашата програма срещу COVID-19 може да го имаме предвид за по-системна употреба. Само това исках да кажа за продължителната употреба. Няма проблеми с тези, които са в рубриката хранителни добавки, определени по наредба Чл. 7, да се вземат неограничено дълго време, но тялото свиква с дразнител и слаб да е. Затова аз препоръчвам, примерно, ако 3 седмици се пие маточина, се даде пауза от една седмица и да се пие, примерно, риган, който е с хубави успокоителни действия. Това сега, също него намираме в нашата чаша и риган. Използвам обаче случая да кажа, че ръгъна не е подходящ, той при бременност не трябва да се употребява, така в научните фитотерапии казва, за да не се засили пък. Ани Стоянова ни пита, може ли да е отровен чаят от пелин? И въобще може ли да... Добре, ще разширим после въпрос. Отговорете сега. Значи, пелина ми е любима билка, защото е хубав имуностимулант, кръвоочистител и така нататък. Отровен, силно казано, но е силно действаща билка. Той не е в рубриката хранителна добавка. Трябва да се предписва от лекари или поне вещи в употребата на билките хора. Неговата активна съставка тойон го прави противопоказан при бременност определено и затова във Франция пеленови вина не се продават. Затова пък правят абсент. Да, но конкретно за пелена с забележката при бременност не трябва много дълго да се употребява. Примерно 10 дена сутрин чайна лъжичка за парка от пелен в една чаша 150 грама вода да се използва, една седмица да не се използва и така. Но иначе с хубав ефект за регулиране на сърдечния ритъм. При гастрити с понижена киселина също е полезен. Но въпреки чудесна билка, много дългата употреба трябва да се правят паузи. Да. За нашите правилни... Понижава ли холестерола? Защото имаме и такъв въпрос. Или кое е най-подходящото? Вече споменахме лененото семе. За липоматозните отлагания, него ще го сложим на първи ред на този въпрос за холестерола. Ленено семе. Примерно по 2 степени лъжици дневна доза. Отново добре смляно или счукано? Добре смляно или добре счукано, разбъркано с някаква течност. Добре, аз само искам да задам въпроса, който пристигна може би преди 2-3 минути от наша зрителка, която пита за автоимунното заболяване, множествена склероза. Да. Дали има такива билки, които могат да повлияят, да облегчат симптоми? Сега. Значи аз фокусирам върху доброто състояние на гръбнака. Разбира се, че упражнения, да, сега може и да покажем някой път, елементарно достъпни за всички. Масажи, тук известно и като гръцкото чудо карамфилово масло ще предложа. 80 грама карамфил смела се в кафемелачка, в 200 грама зехтин се вари на водна баня половин час. След това може да се прецеди и това да се използва системни масажи примерно всеки ден, докато попие по гръбнак. Мултипленната склероза е автоимунно заболяване и такива състояния заболяване, за съжаление, последните десетки години много се увеличават, може да се каже и лавинообразно. Искам да обърна внимание за поддържане, важно е поддържането на микробиома, възстановяване и поддържане на микробиома. Така че това, което с Зара обсъждахме, супата на професор Моро от Хайдълберг, която е преди Ари, може да я сложим на първи ред, за изчистване на тревния тракт от евентуални патогенни микроорганизми. Това е второ, ще прибавя голията, която ни е в рубриката. Земната ябълка. Земната ябълка. Нейното време ще дойде на есен към октомври. Тогава се изкупава приятните
земна ябълка. Тя съдържа инулин, който е храна за полезните чревни бактерии. Към него ще прибавим лактобацилус булгарикус, но трябва да бъдат пробиотични продукти. Дали ще са на капсули от аптеката, сега не мога да споменавам фирми и марки, но трябва да известно на продавачите в магазини, дрогерии и аптеки, какво е пробиотичен продукт. Та, значи, това са нещата за мултиплентна склероза, упражнения за гръбнака, карамфилово масло системно, голия на есен, а пък още от сега пробиотични продукти, ако са капсули, по две капсули сутрин и вечер, и поне един път, два пъти в седмицата супата на ерзмора. Половин килограм моркови, добре измити, може да се обелят, може и да не се обелят, нарязват се и съварят час, даже повече от един час. Водата, която е изврела, се долива, добавят се 3 грама сол, това е половин чайна лъжичка, и се изяжда през деня. За нея има научни доказателства 70 години след научната публикация за ефекта 1908 година от професор Муро. Но това е дълга тема. Мисля, че дадахме задоволителен отговор, нека го спазва нашата зрителка. Със сигурност подадохме, между другото, с вас времето никога не стига, но сега Георги Димитров ни пита, я колеги, само да видим въпроса по-добре, как се лекува тендинит на ръка при дете? Еми сега, може като да и при възрастните. Да. Сега, какво да кажа, тук на първо място тендинит, значи възпаление на сухожилията. Карамфиловото масло, което споменах вече, може да бъде от полза, да се намаже хубаво билно място, да се напои марля с него и да се направи превръзка. Иначе, сутрин, вечер или няма значение? Е, най-хубаво вечер сега, защото... Да се приспи с него. Да. Да. Може и варен компрес, то ми е и значи възпаление. Бронхит, тонзилит, сега тендинит, извареният компрес, извара, поставена в тензух, наложена на място с възпаление. Може да помогне. И черния оман, завъзих си го в двора, да расляче. Той е в основата на много мазила комбинирани или единични. Гел с черен оман може също да бъде използван за това заболяване. Доктор Михайлов, времето с вас наистина не стига. Страшно много въпроси има към вас. Само към всички зрители казвам и напомням, че рецептите, които доктор Михайлов вече каза, може да ги видите на сайта на Българската национална телевизия. Предаването се качва след това. Може да се види по всяко време в интернет. Може да го видите на части, така че всичко, което ви интересува, отново, е складирано в bnt.bg. Билките наистина са един чудесен дар от природата и земята, но не забравяйте, че преди да започнете лечение с тях, лечение, казваме, трябва да се консултирате с специалист. Или да се разровите в библиотеката, за да разберете повече за тях. А ако искате да посетите една наистина богата библиотека, може да го направите с филма на Айше Сали за Александрийската библиотека.